Първо да ви се представя. Казвам се Таня Атанасова, амфитрита, и миналата седмица рисувахме една много интересна картина, която се прие, че е завършена. Тази картина, която рисувахме, сега бих искала пред вас лично да я завърша, като ви покажа на какъв, ето сега ви я показвам всъщност на какъв етап сме оставили картината. Тя изглежда чудесно. Бяхме точно миналата седмица малък кръг от хора. Беше изключително приятна атмосферата и нарисувахме няколко страхотни картини. Всеки си тръгна с една. И в случая, когато ги нарисувахме, така изглеждат готовите. Но в крайна сметка, понеже съм перфекционист и искам нещата да бъдат завършени както трябва, ще ви покажа как трябва да изглежда една завършена картина, за да може да имате понятие в един момент. А също така правя това видео като подарък към тези, които рисуваха заедно с мен миналата седмица в събота, които могат да гледат видеото и да си направят пълното завършване на картината. Това, което ми се иска да направя на първо време, е небето ще го направя малко повече синьо, а от това синьо, виолетово, което е в небето, ще сложа в морето. И така, след това ще разработя малко повече предния план, защото тук остана без сянка. Тези тревички имаха хвърлена сянка, която се показваше ето тук отдолу, под тях. И същото време, ето тук отпред, може да добавя още някакви акценти. Някои цветове. Палитрата е обилно намазана с масло, за да може да не поема толкова много. С четка, която е плоска. Вижте, плоска е четката. С нея ще използвам за разтриване. Нещо, което съм си подготвила на заден кадър. Това е разредител White Spirit, който се използва, защото понякога маслените бои са прекалено гъсти. И тук имам едно бурканче с медиум. Този медиум се използва също така за разреждане на боята, за бързото изсъхнение и за да може да се плъзга по-добре боята по платното. Това платно е на една седмица всичко, което съм рисувала по него и вече почти изсъхнало. Може би тези макове не са изсъхнали и затова ще се опитвам да не ги докосвам. И започвам да ги нанасям. Ето така. Виждате ли ясно? Нанасям ги чрез втриване. Нали се вижда? Да, вижда се. Съвсем лекичко, чрез втриване, започвам да променям атмосферата на картината. Четката съм е втопила както в боя, така и в медиум. Виждате ли добре? Да. Не знам дали забелязвате как постепенно настроението на картината се променя. Така, сега казахме, че ще сложа от виолетовото ето тук във вълните. Ето така. В светлото. Сега ще се изтрия четката и с суха четка изключително ще втрия това, което нанесъл до тук.
знам дали виждате разликата, аз я виждам. Извинявам се, че не мога да ви обърна много внимание, но в случая трябва да гледам по едното. И то отстрани. Не знам, че вече как се променя настроението на картината. Изключително само стримо. Ще дойде момент, в който ще добавя белите и ще започне да рисувам, но в момента правя само настроението на картината, което се променя, както виждате, със съвсем малко усилия. Просто ми се иска повече хора да знаят. Искаме се повече хора да знаят какво означава завършена картина и да сте наясно с това как изглежда една картина, която сте оставили на етап, как изглежда една завършена картина и като цяло какво да очаквате от уроците "Рисувай с мен", които аз преподавам. Разбира се, нещата понякога ги оставяме на почти завършена, защото завършването понякога отнема още толкова време, колкото сме я нарисували. Например, ако сме рисували 3 часа или 3 часа и половина, за да я завършим, ни трябва още толкова време, а това е нещо, с което повечето хора не може изобщо в ума да си го представят, че първо има възможност да се завърши и второ има такъв вариант още 3 часа и половина да се направи нещо. Така че с мен сега ще завършим. Ето тук правя. О, Пешо, здрасти! Добре дошъл! Добър ден! Почуваш ли се? Добре, само ето тук показвам на миналата събота правим рисуване с мен в Бургас и тук показвам сега как бих искал да се завърша картината, така че на мен да ме харесва и просто да е някакъв етап, за да може да има по-професионално завършване. Пешо, не знам какво се прави. Особено като съм, нали не успявам да се прави. Ето така. Казвам как ще сменим настроението на картината пред очите ви. Да, знам, че ще бъдеш. Ето тук. Казахме, целта ми е да променя малко настроението на картината, да внеса от цветовете, които бяха в небето, в морето и обратно от морето в небето. Преди малко оставих небето, защото стоеше на чертички, обаче боята имаше нужда малко да дръпне и сега със съвсем лекия слой просто я разнасям. Не знам, виждате ли ясно? Ето така. Мерси, Пешо. Много си мил. Това е картината, която направихме миналата събота с малка група жени и един представител на мъжкия пол, който също рисуваше заедно с нас. Получи се много интересно. И сега всъщност на лайв ви показвам как се я завършвам, така че да изглежда абсолютно... не е абсолютно перфектно, но почти перфектно. Моят стил е реализъм плюс импресионизъм. При това положение, там където е реализъм, правим малко повече въртеливи движения с четката, за да се прелее, а там където е експресионизъм, си го оставяме на експресия, на петно. Така че да се получи. Благодаря за харесванията много. Така. Сега започваме да обработваме предния план. С ето такава тънка четка. Правим вълничките, които са ето тук отпред, да станат малко по-отчетливи. Слагаме си от медиума, който имаме, и си правим боичката да е по-рядка и започваме да си рисуваме пяната и вълничките, които се виждат на преден план. Рисуваме ги като една мрежа. Ето така, мрежа.
Разбира се, може да ви се струва, че всичко това е много бавно, но когато се рисува, човек трябва да има търпение и особено когато се завършва една картина, дребни детайли се правят и точно тези дребни детайли отнемат много повече време, отколкото да нашляпаме цялата. Затова ви казах още в началото, че ако 3 часа сме рисували тази картина, после ще ни трябват още 3 за завършването. Не всеки има това търпение да го отдели за някакви дребни неща да се цъка. Затова правя този лайв и този запис, за да може всеки, който все пак е перфекционист, но няма никакви умения в рисуването, да може да следва това, което правя и да се завърши картината. Продължаваме. Рисуваме си ето тук водата. Не знам дали виждате нещо да се променя. За мен се променя. Правим си пяна, като докосваме четката. Ето така. Между другото, тук, където съм позиционирана, Бургас и Несебър, организирам уроци "Ти рисувай с мен", в които обяснявам всяко едно нещо, стъпка по стъпка, как се прави. Наскоро, тук във вторник, имахме в Несебър за първи път и стана много красиво. Много хубава картина се получи. Може да я видите, ако желаете, в видеята. Аз съм споделила части от процеса на рисуването. Всеки, който желае, може да се включи. Разбира се, ако сте наблизо. Ако сте някъде отдалеч, можем да го организираме по някакъв начин. Стига да имате желание. Следващото "Рисувай с мен" тук в Несебър ще бъде на 17 ноември в ресторант Палацо. Също така ще имаме на 26 ноември в читалище Яна Лъскова, отново в Несебър. Така че ако желаете, може да заповядате. Ето тук вече направихме вълничките, пяната. И сега продължаваме с горната част. Тук вече се предполага, че са малко по-надалече и трябва да ги направим малко по-ситни. Всички учени обяснявам, че това, което правя, е завършване на картина. Добавя малки детайли, които да направят по-разнообразна, по-красива и по-професионално изпълнена. Тази картина рисувахме миналата седмица с хората в часовете, които предлагам "Ти рисувай с мен". Заедно с малка група от няколко човека направихме този красив пейзаж с макове. И сега на мен ми се иска това да застане малко по-професионално, защото тази картина е рисувана на такова хубаво платно, качествено, и не смятам да я пусна в продажба, защото се стана много сполучлива. Ето тук отпред ще добавя нещо като пясък с четката за втриване. Ето вижте я каква е. За да има малко по-зърниста структура. Тази картина всъщност я нарисувахме точно на 1 ноември, Деня на народните будители. Това е първата ми картина за месец ноември тази година. Изключително приятна. Тук ще подчертая вълните малко. Нещо като сянка ще им сложа под тях, за да са по-изразителни. Така, и сега вече с кафевия цвят ще сложа още сянка, която обаче ще бъде ето тук, в растенията, които са на преден план, защото предния план трябва да бъде добре разработен, за да може да се личи, че е преден план и да се личи, че знаем какво вършим.
Добре разработен означава, че трябва да има тъмни и светли места, ясни и конкретни. Докато в далечината може да е позамазано, в предния план трябва да е с рязки черти, по-конкретизирано, с повече релеф, така че да изглежда адекватно. Продължаваме. Насищам тъмните, защото това са корените на растенията с тъмно кафяво. Името му е Ван Дайк. За да може предния план да се дръпне както се трябва в изображението. Сега добавям малко зеленко за растенията. И жълтичко, за да може да се проличи все пак, че има на преден план такива треви изсъхнали. Ние сме заложили тези треви, но те не си личат ясно. Ето тук ще ги направя отпред. Виждате ли вече как започва да излиза постепенно? Цвета, с който работят тревите, изглежда светло-жълто, но е светла неаполитанска. Така, започвам работа с шпатулата, за да може да нанеса по-наситено цвета, понеже няма много сила в самия цвят и за да се личи ясно, аз започвам да го слагам с шпатулата. Ето така. Ето имаше тревички. Ще го направя по-дебели. И сега започваме с зеленото да обособяваме. Сега гребнах с шпатулата. С шпатулата гребнах от оливно-зелено се казва. Цвета използвам в случая на Майстропан маслените бои. Те са бюджетен вариант, достъпен и устройваш за начинаещи. Така че спокойно може да работите с тях. Работя с тях в момента, защото с тях съм започнала рисунката и не ми се иска сега при завършването, ако някои от тези, които са рисували с мен, гледат, да си кажат, тя сега стана по-хубава, защото използва други бои. Не, боите няма да са други. Аз разполагам с професионални и доста по-скъпи, но ще използвам същите бои, за да може да направим нещата заедно. И ако те са си купили такъв вид боя, която аз използвам, която е достъпна, да може да се нарисуват така, както показвам, и да нямат оправдание от качеството на боята. Така, сега ще взема от лилавия цвят и с него ще направя ето тук сянката, която всъщност хвърлят тези треви върху близкия план или иначе казано върху тази дюна пясъчна, върху която са израснали. Това е хвърлената сянка, която директно с виолет работя. Затова е така хоризонтално, защото те са изправени. Слънцето, светлината идва някъде от тук и съответно, идвайки от тук, те хвърлят сянка в тази посока. Така, вече се надявам да изглеждат малко по-ясни и конкретни нещата. Сега с малката чепчица ще дооформя малко още. Ето тук. Вълната. И може, примерно, някоя мидичка тук да нарисуваме, нещо малко по-едричко, или дори да не е мидичка, дори да направим няколко камъчета. Предния план изглежда по-добре, когато отпред има някакви детайли. Защото в крайна сметка, когато гледаме нещата отблизо, те винаги са по-големи. Дори ако си представим, че това е само пясъка, той също трябва да стои малко по-едър. Надявам се всичко това да ви е интересно. Това е всъщност моя подарък за хората, които рисуваха с мен миналата седмица.
ще им изпратя това видео да си довършат в домашни условия. А за вас е нещо ново, предполагам някой да довършва картина пред вас, но е време и това да се появи. Защото започването би ви било скучно. 3 часа няма да може да издържите да гледате, но в случая това са тук половин час, в които аз го завършвам и ви показвам как се получава. Така, това са нещо като камъчета. И така, предния план вече е тръпнал. Всички, които желаят да рисуват с мен, в Несебър провеждаме часове, арт-класове в ресторант Палацо и също така в читалище Яна Лъскова. Ако имате интерес, пишете ми. Следващите дати са 17 и 26 ноември, т.е. съвсем скоро. Ще може да се присъедините и заедно с мен да направите първия си шедьовър. Разбира се, ако държите да е някоя сложна картина, имам варианти мастер-класове, в които в рамките на 15 часа за 3 дена изработваме някоя малко по-сложна картина. Защото това тук е за 3 часа работено. Ако трябва да е нещо малко по-сложно, вече има повече време. Благодаря на всички. За мен беше удоволствие да споделя с вас този момент на вдъхновение, който имах днес. Довиждане!